Здравейте, приятели! Днес съм на щрауси. Чакайте, не знам откъде да обърна камерата, но сега ще ви обърна, чакайте. Ето, приятели, това са щраусите. Там има още, виждате ги, тези, които са наблизко. Обаче този е много близо до мене. Вижте само как пие вода. Много смешно си опъва врата. И този е много смешен. Черният. Чакайте си. Черният. Да, много е смешен. Чакайте, ето малко, защото много пече слънце. Ей, това черният тук се вижда по-добре. Вижте тук какво има. Да, това черният много смешно си такова перата. И да. Ето вижте ги тези. Чакайте само. Ето тук сега ще ви покажа. Вижте я му. Как се опъва. Вижте. Не знам как. Така, приятели, ето. Вижте. Няма е страх да погаля щрауса. Така, приятели. Чао, чао. До другия път.